Държавната комисия за енергийно и водно регулиране обсъжда новата методика за определянето на цените за достъп и пренос на природен газ. Според регулатора, това няма да увеличи цената на газа. Самата методика за цена за пренос и достъп до електроразпределителната мрежа на Булгартрансгаз гони и следва европейското законодателство, в което е регламентиран този начин за уреждане на тези такси. Ние, според първичните разчети, вие ще ги видите, не очакваме някакво съществено или каквото да е друго изменение. Самата методика ще има пробен период от 1 октомври 2014 година, а прилагането ще започне от 1 януари 2015, което според Боев ще бъде голяма стъпка към освобождаването на пазара.